Затягане на мерките в различни градове в страната в опит да бъде овладяна пандемията. При какви условия директорите на училища ще могат да предлагат онлайн обучение? Защо Армения и Азербайджан си отправиха взаимни обвинения за нарушаване на примирието в Нагорни Карабах? С какво семейство Тръмп замени традиционното раздаване на лакомства за Хелоуин в Белия дом? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Още 327 души с коронавирус в страната. Направените тестове за денонощието са 2257. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. За лечение в болница са настанени над 2000 пациенти. Излекуваните за последното денонощие са 122, а в печалната статистика са още 10 души. Директорите на училища ще могат да предлагат обучение от разстояние в електронна среда. Това обяви днес Просветното министерство в нова заповед. Разрешението ще се дава от министъра на образованието и науката. Предложенията могат да се правят от училища в области с усложнена епидемична обстановка, които попадат в червена или оранжева зона. Училищата трябва да имат увеличаващ се брой отсъстващи деца или нарастващ брой положителни проби или случаи с грипоподобни симптоми. Решението за предложението се взима от педагогическия съвет и се съгласува с обществения съвет и мнението на родителите. Най-нежелано е това да се случва в началния етап. Препоръката е обучението от разстояние първо да се осъществява в гимназиален етап, след това в прогимназиален и като краен вариант в начален. Колко ще продължи това обучение, ще зависи от регионалните здравни инспекции. Трябва да се отчита обаче, че присъственото обучение е приоритет. В различните области е различно. Дори в едно училище, примерно в 51-во училище, ние сме разпределили училището на 4 различни потока. Това, което прогимназията и гимназията, те не се виждат. Те са в различни смени, на различни етажи, също и начален етап. Така че трябва да се действа на ниво община, на ниво училище. И аз вчера споменах, че може би преди да минем на дистанционно обучение, например в гимназиален етап, си струва да помислим за една такава мярка. Учениците в гимназиален етап да идват на училище с маски или с цели шлемове. Премиерът Бойко Борисов е в добро общо състояние и не се налага функциите му да бъдат поети от вице-премиер. Това заяви военният министър Красимир Каракачанов и допълни, че армията има готовност да се включи при необходимост в борбата с овладяването на здравната криза. Каракачанов присъства на най-голямото военно учение на сухопътните войски Балканска стена 2020 на полигона Корен. В момента не се налага подобни теми да бъдат обсъждани в правителството. Тоест не сте обсъждали, когато вице-премиери? Не сме, но и няма нужда да се обсъждава пандемията. Може да се наложи дълго време да живеем с нея. Това не означава, че армията ще прекрати своята подготовка и няма да изпълнява своите задължения, които са вменени по Конституция. Учението се провежда при взети извънредни мерки. Предварително са тествани военнослужащите, няма военнослужащи, които са заразени. Една от най-засегнатите от COVID области в страната е Благоевград, където за последното денонощие новите случаи са 31. От вчера в областта са затворени нощните заведения. В част от общините вече е въведен и вечерен час за учениците, а болничните отделения, където се лекуват пациенти с коронавирус, са пред запълване. Още за мерките взети в областта. От репортера ни Станислава Христова. Добър ден! Добър ден! За последните 24 часа най-много новозаразени има открити в общините Разлог, Благоевград, Петрич и Сандански. Още в края на миналата седмица всички 14 общини от областта въведоха допълнителни ограничителни мерки извън разпоредените на национално ниво. Навсякъде е забранено провеждането на големи тържества на закрито, а в община Сандански са отменени и всички спортни прояви и тържествата, които трябва да се провеждат и на открито. В общините Гоце Делчев и Сатовча от края на миналата седмица действа вечерен час за ученици, като те са задължени да
се прибират по домовете си не по-късно от 21 часа вечерта и да излизат след 6:30 часа сутринта. През останалото време излизането от домовете им е препоръчително само при основателна причина. Във всички лечебни заведения в областта леглата за болни с коронавирус са почти запълнени. А къде е най-тежка ситуацията, предлагам да видим следващия репортаж. В болниците в Гоце Делчев и Сандански леглата за пациенти с коронавирус са запълнени почти на 100%. Там се очаква през следващите дни да се разкрият още допълнителни места. Но колегите там правят всичко възможно за откриване на нови легла, така че при поискване от тяхна страна, разбира се, че ще се разреши разполагане на нови легла в съответно в нови отделения. Никой няма да бъде върнат. Пациент с COVID, доказан. В белодробната болница в Благоевград заетостта на леглата за болни с COVID от 13 души при нормален капацитет от 10. Основният проблем в лечебното заведение с болните, които имат клиника на коронавирус, но нямат положителен PCR тест. Тези остават да висят и много често. Ето, онзи ден имаше случай в Пловдив, в Плевен също имаше случай, когато се лутат хората между няколко болници и никой не ги взима, именно заради този тест. До 7 ноември нощните заведения в Благоевградска област остават затворени като мярка срещу разпространението на коронавируса. За сега няма да се ограничава работата на кафенетата и заведенията за хранене. Има струпване на хора, особено дискотеките. Знаете, хората там отиват да се забавляват, не стоят на място, танцуват, смесват се. Така много трудно може да се осъществи спазването на тези отстояния. През последните дни в Благоевградска област са извършени 396 проверки, като са съставени 18 акта за нарушения. Най-често за неносене на маска и неспазване на дистанция, както от персонал, така и от клиенти на заведения. В проведен днес разговор между министъра на здравеопазването и директора на столичната регионална здравна инспекция доктор Данчо Пенчев е подал оставка. Министърът на здравеопазването е приел оставката. От Сдружението на заведенията ще поискат обяснение и компенсация от кметовете на градовете, които затвориха нощните заведения като предпазна мярка срещу разпространението на коронавируса. В студиото на Денят започва съпредседателят на Сдружението заяви, че по презумпция ги приемат като нарушители, а няма доказателство за това. Решението за затваряне на нощните барове, дискотеки и клубове било изненада за собствениците на заведенията, обявиха от Сдружението. И според тях става въпрос за дискриминация на сектора. Няма как да обвиниш един бранш за разпространението на заразата, без да извадиш нито едно медицинско доказателство. Два дни по-рано да казваш, че няма проблем при изпълняване на мерките, които ние сами сме предложили, и след това да ни затваряш крайно, от днес за утре. Затова те ще търсят обяснение и компенсация от местните щабове. Нощните клубове са на 10-то място по огнища на зараза. 10-то място. Преди нас има 9 сектора, които са с по-големи огнища, и то от март до юли. Сред тези 9 работни сектора са болниците, полицията, пожарната, заведения за социални услуги, детските градини. Според данните на РЗИ, именно нощните заведения са на първо място сред всички сектори по процент на положителните проби при възникване на огнище – над 41%, докато за всички останали вероятността за заразяване е най-много – малко над 20%. В един бар много трудно може да се осигури ограничението, спазване на дистанция от метър и половина между хора, дори броя на хората е намален. Така че това е абсолютно обосновано да бъдат те затворени. Освен това трябва да се има предвид, че при инкубационен период 5 до 7 дни много трудно човек да каже къде точно се е заразил. Според Сдружението на заведенията може да се стигне до фалити на бизнеси и за това трябва да има предвидено обезщетение. Откъде на къде кмет на София или на Перник или на Благоевград ще затваря един бизнес без да смята за компенсации. Ако той знаеше, че от бюджета му ще излязат веднага пари за компенсации за този бизнес, много по-трудно ще да го затвори. Перник има едно заведение, така че аз не мисля, че това е някаква драма. И в крайна сметка, когато става въпрос за интерес на обществото, частните интереси трябва да отстъпат на заден план. Утре собствениците на заведения ще обсъдят с какви искания ще се обърнат към държавата.
Случаите на повторно заразяване с COVID носят противоречива информация, тъй като не са събрани достатъчно научни данни. Това каза в деня започва доцент Любомира Николаева от Националния център по заразни и паразитни болести. Изследванията показват обаче, че прекарана каквато и да е коронавирусна инфекция подготвя имунната система и тя е по-устойчива на COVID-19. А относно намаляването на дните за карантина, доцент Николаева коментира, че това е основано на научни доказателства. Определено в момента се доказа, че след 4-5 ден от заразяването, от разболяването на човек, особено след като той се възстанови напълно, той вече не е заразен. Така че спокойно това намаляване на броя на карантинните дни е основано на научни доказателства. В момента се събират данни и тези данни, включително и тези събрани в нашата страна, подкрепят идеята, че съществува кръстосана реактивност на имунитет. Тоест, прекарана в миналото коронавирусна инфекция от някои от роднинските коронавируси относително предпазва от тежко заболяване. И случай, който следим, масиран инфаркт е причината за смъртта на 76-годишния мъж от Плевен, за който близките му твърдят, че е върнат от университетската болница с симптоми на COVID. Това е показала проверката по случая в спешното отделение на болницата. Ден след смъртта му е излязъл и положителния PCR-тест на пациента. В неделя на 18 октомври Тодор Пешев се почувствал зле, след като седмица по-рано получил симптоми за COVID-инфекция. Дъщеря му разказа, че с линейка го закарали в спешното отделение на университетската болница доктор Георги Странски, където бил прегледан от пулмолог, но след това с друга линейка го върнали вкъщи да изчака резултата от PCR-теста. Мъжът починал на стълбите, докато се качва в дома си. След проверката на случая от болницата твърдят, че Тодор Пешев не е оставал без лекарско присъствие през целия ден, но не са го приели в инфекциозното, защото не е бил потвърден тестът му. Той е приет с умерено изразено възпаление на белия дроб, температура, кашлица и задух. Дадено му е лечение, от което той се повлиява, почувства се по-добре, за това решават лекарите, че да не бъде изпратен в този триаж, където наистина са хора в много тежко състояние. Няма как да знаем, че господин Пешев ще получи инфаркт един час примерно след това. ЕКГ-то му е било, всичко е било чисто. Моите съболезнования наистина към това прекрасно семейство, но през цялото време е имало лекари край него. Той не оставам без лекар. Близките на починалия са подали сигнал до Изпълнителната агенция за медицински надзор и потвърдиха, че ще съдят болницата. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен пожела бързо и пълно възстановяване на премиера Бойко Борисов. Тя публикува съобщение в Twitter днес, в което казва, че мислите й са с него и с всички, които се борят с болестта. Грижи се добре за себе си, пише още фон дер Лайен. Северното полукълбо на планетата е най-засегнатото от COVID-19, обяви Световната здравна организация. Според статистиката на организацията, повече от 460 000 нови случая са били регистрирани за денонощие. В опит да бъде овладяна втората вълна на пандемията, в Европа днес влизат нови строги ограничения. Негативни рекорди на национално ниво отчетоха Италия и Франция, съответно 21 000 и 52 000 нови случая. От днес в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. В заведенията ще се сервира до 18 часа. Детските градини ще работят, но повечето гимназии и университети преминават на онлайн обучение. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 до 6 часа сутринта. В Барселона тази нощ бяха разположени около 160 служители на реда, за да следят за спазването на мярката. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. От днес вечерен час действа и в Брюксел. Във Валония е така от няколко дни. Ръководителите на ООН и СЗО отправиха общ призив към страните за повече усилия срещу COVID-19 и справедливо разпределение на ваксините. Ваксините, тестовете и лечението спасяват не само животи. Те спасяват икономиката и обществото. Не може да се прави избор между спасяването на човешки животи и запазването на работни места. Ако и когато имаме ефикасна ваксина, трябва да я прилагаме също толкова ефикасно. Най-добрият начин за това е като се ваксинират някои хора във всички страни, вместо всички граждани на определени държави. Днес започва 12-та световна среща на върха, посветена на здравеопазването. Тя ще се проведе в виртуален формат. Сред темите тази година е и въздействието на климата върху човешкото здраве.
В този час майките от системата ни убива дават изявления пред Социалното министерство. Поводът за тяхното недоволство са предлагани промени в закона за личната помощ. Тази година право на личен асистент имат 80 000 души. От следващата броят им щеше да нарасне в пъти до 670 000 заради закона, който дава право на всеки човек с увреждане да кандидатства за личен асистент. За да избегнат това, от Социалното министерство предлагат промени. Ето и реакцията на майките. Закона, който гарантира животът на около 50 000 хора с тежки и множество увреждания. Закона, без който тези хора са обречени на смърт. Тя по такъв начин демагосва, по такъв начин унищожава и съсипва всичко, което сме постигнали. Ние имаме подписан план за действие с тях, знаете, 2018 година. В този план пише, че ограниченията на закона са само за 2019 година. Те унищожиха всичко, закона няма да влезе в сила както трябва и в момента хора вегетират без помощ и тя намалява часовете, унищожава закона. Чуждата помощ, която е добавка към пенсията, се взима от министерството и отива при асистента, защото те не мислят. Пороен дъжд, придружен с градушка, се изсипа над Добрич тази сутрин. За щастие няма пострадали граждани. Пожарникарите са се отзовали на над 30 сигнала за наводнения, основно в приземни етажи и мазета. Сред по-сериозно пострадалите сгради е бившият дом за деца без родители Дъга, където е наводнена парокотелната инсталация. Огнеборците отводняваха повече от 2 часа помещението. Преди това бяхме на около 8 сигнала по Димитър Ковачев и ЖК Балик. Имаше по-съществено наводнение на Орфей 22. Отработени са сигналите. За сега всичко е нормално там, където сме го посетили. Другите колеги, други два екипа са изпръснати из града. Чувам и по селата хорят. Доклад на Института за пътна безопасност констатира лошото състояние на обезопасителните елементи на Аспаруховия мост във Варна. Причината за доклада е тежката катастрофа от 22 октомври, при която камион, натоварен с земна маса, падна от съоръжението и водача загина на място. Какви са нарушенията при мантинелите и какво още се казва в доклада, ще разберем сега от нашия репортер във Варна, Нивелина Няголова. Добър ден! Добър ден. Важно е да уточним, че Института за пътна безопасност е неправителствена организация, чиято цел е да повиши безопасността по пътищата в страната. Най-важният акцент в този доклад е състоянието на мантинелите. Според експертите, много от тях са компрометирани и не са поставени правилно. Болтовете, с които са захванати, са нестабилни, защото има силна корозия на бетона по тротуарите. Освен това, на места мантинелата е прекъсната, което е абсолютно недопустимо за мостово съоръжение. Препоръката на експертите е обезопасителните елементи да бъдат проектирани и поддържани от експерти, защото тези мантинели тук са стандартни, но това не означава, че те гарантират безопасността на водачите. Освен това е изчислено, че мантинелите и оградите могат да издържат удар с автомобил до 2 тона, при скорост от 100 км в час. Това означава, че те не могат да спрат камион. И още един важен акцент от доклада за Аспаруховия мост. Той е бил проектиран и пуснат в експлоатация в средата на 70-те години на миналия век. Тогава интензитета и трафикопотока е бил много по-малък. Освен това, скоростта, с която са се движили тогава автомобилите, е била различна. Това не е взето под внимание в наши дни и затова има висок риск от предпоставка за пътни инциденти. Препоръката на експертите още е изцяло тежкотоварните автомобили да бъдат ограничени по Аспаруховия мост във Варна. Благодарим ти за тази информация, Нивелина Няголова, за доклада за Аспаруховия мост във Варна. И към новините от Франция сега, която се обяви за спиране на призивите за бойкот на френски продукти и организирането на протести. Те бяха отправени от някои мюсюлмански страни след изказване на президента Емануел Макрон в защита на правото да бъдат показвани карикатури на пророка Мохамед. В официално изявление Френското външно министерство осъди призивите за бойкот на френски продукти и организирането на антифренски протести. В комюнике ведомството подчертава, че подобни призиви са в разрез с ценностите, защитавани от Франция за свобода на словото и религиозните свободи. Съобщението беше разпространено на фона на дипломатическо напрежение между Франция и Турция заради карикатурите на пророка Мохамед. Френският президент защити използването им, но Анкара ги определя като обида за мюсюлманите.
Пакистан и Марокко на свой ред обвиниха Макрон, че атакува исляма. Нарекоха карикатурите оскърбителни, а публикуването им провокация. Кувейт, Катар и Йордания премахнаха френски стоки от някои магазини. Това е най-малкото, което можем да направим. Французите трябва да уважават нашата религия и принципи. Към протестите се присъединиха и граждани на Бангладеш. Нямате представа колко силни са мюсюлманите. Ще видите това, когато се надигнем. В Твитър президентът Макрон написа, че французите никога няма да отстъпят и няма да приемат езика на омразата. Твитът на Макрон се появи на арабски, английски и френски език. Армения и Азербайджан си отправиха взаимни обвинения за нарушаване на примирието в Нагорни Карабах. Хуманитарното спиране на огъня трябваше да влезе в сила тази сутрин. То беше договорено в Вашингтон, а съобщението за него беше направено снощи в съвместно изявление на Държавния департамент на Съединените щати и правителствата на Армения и Азербайджан. Двойно са се увеличили случаите на алергии при пациенти, които прекаляват с употребата на дезинфектанти. За това сигнализират лекари във Варна. Антисептичните средства не трябва да се ползват постоянно, а само когато е невъзможно ръцете да се мият с вода и сапун. Заради честата употреба на дезинфектанти по време на пандемията от COVID-19, Венета Иванова получава тежък контактен дерматит. Огромни обриви в началото по ръцете, които се превърнаха в последствие в рани, нали, от прекомерното използване, ако мога да кажа, на въпросните дезинфектанти. Жената казва, че след продължително лечение има подобрение, но за кратко. С март месец до сега лекуваме въпросния дерматит по ръцете. Малката ни дъщеря в началото също получи граповост по ръцете. В началото на пандемията всеки втори пациент е бил с реакция от свръхдезинфекция, казва доктор Стефка Харитонова. Панически нанасяйки върху ръцете си хиляди дезинфектанти, последиците бяха сериозни. От контактни дерматити до тежки уртикарии, от едеми, от отци, астматични пристъпи, бронхоспазми. Според доктор Харитонова, когато сме здрави, дезинфектанти трябва да ползваме само ако не можем да измием ръцете си с вода и сапун. Ползването на антисептични препарати обаче е задължително за хора, които имат грипоподобни симптоми. Те са тези, които са рисково разпространители. Кога е необходим дезинфектанта? Това е когато влизаш в учреждения, заведения. Лекарите са категорични, че трябва да купуваме дезинфектанти, които са сертифицирани от Министерството на здравеопазването, защото останалите може да са опасни. А след ползването на антисептици да мажем ръцете с крем, който увлажнява и омазнява кожата. Днес Православната църква отбелязва паметта на свети великомъченик Димитър Солунски. Той е духовният покровител на Видин. Икона на светеца получи Видинската митрополия за празника на града, който е днес. Дарителите са проявили скромност и не са пожелали да се знаят имената им, но са щедри с жеста и изписването на иконата, която е с височина 1,5 метра. Десетки жители на Видин се събраха, за да я посрещнат. Иконата ще остане за постоянно в катедралния храм. Затова сме изключително радостни тази богато украсена икона на Свети Димитри, че така са решили дарителите да подарят на Видинската катедрала. Тя ще остане тук. Така, пак ще кажем за слава на Свети Димитри, Божия слава и благословение на всички вярващи. Шествие на икона на светец е Божия благодат за домовете на християните, с което, нали, смятам така и да си пожелаем едни по-светли бъднини до цялата една година, до следващия Димитров ден. Свети Димитър е закрилник и светец и специално празник на Видин. И затова се включвам с детенцето и с приятели. През изминалото денонощие на много места в страната, включително и в София, беше дъждовно. Къде валя най-много, ще ни каже сега Владимир Ковачев. Добър ден! Здравейте! Нетипични за края на октомври грамотевични бури и градушки. Най-съществени са валежите, измерени в североизточните райони от страната, както и в централна северна България. 40 литра на квадратен метър в град Суворово, област Варна, 24 литра на квадратен метър в Севлиево, в Кнежа около 19 литра на квадратен метър.
Най-много валя в Добрич, където се изляха 54 литра на квадратен метър. Сутринта в областта има информация и за градушки. В близките часове валежите навсякъде ще спрат и ни очаква предимно слънчево време. Подробности в прогнозата след малко. Благодаря, ще ги очакваме. Ние продължаваме сега с красиви кадри на северното сияние, което отново озари небето над Финландия. Разноцветният танц на светлините започна малко преди 22 часа местно време с нощи. Ивиците, зелени и бели светлини, примесени с лилаво, можеха да бъдат наблюдавани най-добре над Лапландия. Ред е на спортните новини, които в аванс ще ни представи Тереза Ставрева. Здравей! Здравей, Юлия! Точно така, както виждаме, водеща тема е ЦСКА, където определено се случват рокади. Това е трета треньорска смяна само в рамките на няколко дни. ЦСКА се раздели с треньора си Стамен Белчев. Информацията потвърди специално за БНТ главният менеджер на отбора Стойчо Стоилов. Повече за тази и другите водещи новини от света на спорта след минути в новините. Благодаря, ще очакваме подробности. А на финала на емисията ще ви покажем как премина традиционният прием за Хелоуин в Белия дом. Този път заради пандемията домакините не раздаваха лакомства. Вместо това президентът Тръмп и съпругата му Мелания поздравяваха децата и техните родители, които преминаваха покрай тях на фона на богато украсената южна фасада на сградата. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!